Аз съм Георги и съм 10 години и ще ви покажа Лего Синема. И кутията. Ето как изглежда. Отпред. Той е 38 см и 25 И пък е тук, се показва как са си купували билети и лимузина. А тук е как пък и дават драуди и си купуват, а тук е как снимат. А тук как си купуват местата, а тук е как гледат. А тук е на горният аз. Нещо право. Атаса, които мога да ви ги показвам. Това е третия атас. Харесва ли? Може да е много, много, много голям. Това пък е където се прожектира. Танцуват май. Или нещо такова като. А ето и първия атас. Където дават напитки, билети и храни. И лимузина. Я мога да влеза три хора, но обаче тук няма място за трети. Но по принцип, ако има се, те си да бъде за три. Това са две огради, които приличат като телефон. Прозектори. И те са на първия атас. И ей, така са подредени. И това е първия, след това втория се слага отгоре. Но обаче, поне се че го искат, запиша се, че се искат да го построят. Мисля, че ще ви бъде трудно, защото е голямо. И хората са си където трябва. Препоръчва си да си го купат. Препоръчва да си го купат. Харесва ли ти? Да, и ми харесва.